за мен от Илиан Илиев и недоволство от Алекс Фернандес прямо от това решение на Илиан Илиев. Сигурност Илиан Илиев няма да остане длъжен на Алекс Фернандес. Достатъчно добре могат да се разберат двамата на португалски. Достатъчно красноречива пък е реакцията на Илиан Илиев срещу Алекс Фернандес и изобщо Илиан Илиев не остана длъжен на фланговия футболист, който беше пратен към съблекалнията.